Танцовото шоу започна с дефиле по централните улици на Благоевград. Възрастните хора от цяла България показаха, че не само младите могат да спортуват и танцуват. Наши гости са 16 клуба до момента, са пристигнали от цялата страна. Имаме клубове от Плевен, Велинград, Самоков, Шумен, Враца, да не пропусна някой, София, разбира се, Казанлък. Това нещо го правим за пръв път в Благоевград. То е част от спортния календар на Асоциацията Спорт за всички. Освен хора и ръченици, бабите танцуваха и модерни танци, гимнастика и влязоха в ролята на мажоретки. Спортуваме от 5 години специално аз. Занимаваме се с гимнастика, 2 пъти в седмицата правиме тренировки в едно училище. Много обичам да спортувам, аз още от малка бях гимнастичка, тогава когато нямаше такива сложни неща да се играят и много обичам да спортувам. За мен спорт е живот. 3 пъти в седмицата, всяка сутрин играем по 45 минути, различни упражнения с ръце, с крака, за врат, шията, заставите. Може ли така да ни покажете нещо? Лесничко? Нещо лесничко. Наляво, надясно, с ръцете, така, после така. Различни движения. Възрастта няма значение за спорта. След като някой обича спорта, това е живота. И трябва до последния момент човек да се занимава с спорт, защото спортът, движението е живот. Дядовците също се развихриха, танцуваха и спортуваха все едно, че са на по 20 години. Чувстваме се добре, играеме, загребки, тренировки правиме, играеме с петанки, френска игра, топчета в цел хвърляме. Играхме сега на площада. И така минава дено по-леко. Обичам да спортувам, защото спорта ни дава здраве, сили, красота. Всеки път, когато отиваме да спортуваме, отиваме с настроение, там сме весели и играеме различни видове игри. Кои са по-добрите спортисти, бабите или дядовците? Дядовците. Защо? Защото сме по-подвижни, по-жизнени, с всичко превъзхождаме бабите. И съжалявам, но ние в нашата група нямаме. Тя е нашата само от монахини. Нямаме мъже. Мислите ли, че жените са по-добри танцори? Жените ли? Жените във всяко едно отношение са по-добре, а мъжете са на заден план. Възрастните хора се обединиха около идеята, че няма по-добра рецепта за дълголетие от спорта.